близо 10 милиона лева ще струва възстановяването на старите кладенци за алтернативно водоснабдяване на Шумен. Това каза на заседанието на Асоциацията по ВИК представителят на водното дружество инженер Красимира Манева. Въпреки че още през 2008 година с финансиране по програма ИСПА има изготвени проекти за рехабилитация на тръбните кладенци и водопроводите от системите Мътница и Мараж, към момента областният център не може да разчита на други водоисточници, освен язовир Тича. Водоснабдителна система Мътница в момента не е в експлоатация, липсва ел захранване, оборудване в кладенците, тласкателните водопроводи са компрометирани. Извън строя са и останалите местни водоисточници, показва анализа на ВИК. Водовземните им съоръжения не са в експлоатация в момента, липсва ел захранване, оборудване, тласкателните водопроводи са компрометирани. Дори да бъде възстановена, система Мътница ще осигури една трета от потреблението на шуменските домакинства. Затова с отпуснатите с решение на Общинския съвет 20 000 лева ще се обследват всички местни водоисточници, за които има техническа възможност да бъдат включени във ВИК мрежата на Шумен. Успоредно с това разглеждаме и втората алтернатива, която сте чули по медиите. Това е за възстановяване на така наречения водопровод Дунав, който е прекъснал 89-та година и стигнал тук наблизо до Шумен. 670 000 лева са заложени в инвестиционната програма на ВИК за тази година, която обаче все още не е окончателно готова. Причината е, че обектите и дейностите се съгласуват с ръководствата на общините и предстоят обсъждания в Смядово и Велики Преслав.